Искате ли да отпразнувате 3 март по един по-различен и величествен начин? Будапеща ви очаква със своето сияние и история. Нашето пътешествие започва с духа на българската история. Ще спрем в Нови Сад, за да разгледаме крепостта. В Будапеща ще се влюбите от пръв поглед. Очакват ни величественият парламент, площадът на героите и приказните рибарски кули. А вечерта? Нищо не може да се сравни с разходка с корабче по Дунав под звуците на Виенски валс. Ще се разходим и с най-красивите кътчета на Унгария, старата столица Естергом, крепостта Вишеград и артистичното градче Сент-Ендре. Там ни чака най-сладкият музей, този на марципана. Цената от 285 евро включва 3 нощувки с закуски, пълна програма в Будапеща, Нови Сад и екскурзия до завоите на Дунав. Направете празника си незабравим с GP Travel. Резервирайте на сайта ни gptravel.bg или ни пишете съобщение тук.